Обаче нямаха възможност да играят с топката. Педро Игор много добре излъга свой опонент. Педро Игор 2-0 за Ботев Пловдив. 74-та. Душан Бакич стреля. Топката обаче нямаше как да премине през тялото на Мустафа Джиме. Ето го Педро Игор, който е много динамичен футболист. Сменя бързо посоката на движение. И към момента се оказа, нямаше да излезе, ако Емерсон бе тръгнал насам. Затова той предпочете малко да позабави действията с подаване назад. Сега Емерсон има възможност дори да опита удар. Вместо това намира Педро Игор, който вкарва за 2-0 в 62-та минута. Топката и сега дава началото на контра за Ботев Пловдив. Педро Игор отказа се първоначално от удар от дистанция, след това обаче Топката остава в притежание на Добруджа. Валю чисто му е отнета топката. Може би издобавеното време е по-малко от 10 минути пред Добруджа да избегне първо домакинско поражение през 2026-та. Все още очакват появата си на игралното поле. По подаване за Николай Минков. Срещу него Иван Горанов съумя да центрира. Като 21 от тях са завоювани в северозападната част на България. Всичко споменато ни довежда до извода, че само два пъти. Казахме, че Брайан Собрело е човекът, през чието крака ще преминават повечето топки при атаките на домакините. Абсолютно също лъжи при атаките на Ботев Пловдив. Е Тодор Неделев, разбира се, осмицата на Ботев Пловдив се задържа най-често зад гърба на Самуил Цонов. Именно Цонов сега с топката за Неделев. Емерсон иска топката. Антуан Конте много се втрува в предни позиции. Обича ги тези неща централният бранител. Педро Игор сега центриране. Добра намеса на Пархоменко. Много важна изява на централния. Започването на Самуил Цонов от първата минута, което пък е шанс за младия централен нападател, който сега играе с топката вече в наказателното поле. Малко по-дълго и в продължение на 2 сезона редовно играеше във втория тим на канарчетата. Успя да дебютира и за първия състав на Ботев. Още един удар с доброто си позициониране под рамката на вратата. Георгиев успя да спаси. Брайан Антони Хайн